Напълно непредсказуемият септември посреща, макар и в София, на неутрален терен на стадион Локомотив ЦСКА в съботната привечер. Казвам напълно непредсказуемият, тъй като припомням, септември направи беля на кой ли не от водещите тимове, включително и на ЦСКА през есенния полусезон. Червените продължават с по-скоро криволичещите изяви, така и не се постига една тенденция положителна, в която може да сме сигурни, че ЦСКА с лекота ще вземе всеки един от мачовете. Но предвид програмата до края на редовния сезон, може би трябва да заложим, че ЦСКА ще опита да атакува дори четвъртото място, предвид изключително слабата форма и падане надолу на Ботев Пловдив. Четвърто място, което ще донесе доста добри позиции, доста плюсове за червените. Към двубоята в Надежда в събота Йоанис Питас вкара в 3 поредни мача за ЦСКА, пропусна да реализира в последния, но пък за сметка на това в 2 поредни двубоя за националния тим на Кипър по време на периода за двубой на национални тимове из цял свят, Йоанис Питас вкара 2 гола, с което показа, че е в добра форма. И мисля, че матчът с септември е много удобна възможност кипърският голмайстор да продължи с добрите си изяви и съответно да вкара гол поне един и в този матч. 2,40 е коефициентът Йоанис Питас да вкара по всяко време на двубоя, независимо първи или последен голмайстор, по всяко време. 2,40 мисля, че е добра опция и предвид продължаващите голове, които той постига и в двубоите с националния тим, мисля, че формата ще продължи и в двубоя с септември.